Абе, гледай колко бута, бе, гледай колко бута. Изгори го, бе, там черешка торта! Абе, червен, излизи от тука, бе! Ей, толкова! Ей, той, двама! Мама ви трябва кролта! Край! Край, край! Педал! Селай си, бе! Мама ви дева! Абе, брат, да пребиеме с мен нещо пред теб. По-добре не ги, бе, селаци прости. Ай, хой, край, бабо, лекар! Айде 3-0! Айде! Айде, бе, щупи му главата на този зелен мангал, бе! Не го гоните съдята! Ha ha ha!